започна с една мечта. Български фрирайд отбор и наш представител в Фрирайд World Tour. Постигнахме достойни класирания и исторически резултати, които изведоха името ни до водещите места на европейската фрирайд сцена. Тази зима изпращаме общо 11 родни атлети на над 12 международни състезания. Това не би било възможно без нашия главен спонсор, независимата хостинг компания SideRound. Сезон 2024 е в разгара си. Зад гръбовете си имаме вече 6 провели се старта в Франция, Швейцария и Австрия. Част от новите попълнения в отбора показаха, че има потенциал, като завоюваха 3 медала и още 4 стабилни класирания в топ 6. Нашите водещи атлети вече успешно участват в най-високия ранг състезания – 4 звезди. Благодарение на доброто си представяне до момента, те са наброени места от класиране за Challenger сериите – своеобразната входна врата за световния тур. През годините реализирахме 2 дарителски кампании и благодарение на вас към бюджета ни се събраха общо 15 000 евро. За да оправдаем подкрепата ви, не спираме да се състезаваме и развиваме. По-близо сме от всякога да имаме български представител на световните фрирайд финали. Най-доброто предстои. Заедно с вас можем много повече.